И така, здравейте хора, аз съм Сада Геймър и днес снимам в PB България. Това е първият епизод тук. Ще снимам за тема до Холмани. Холмани. What the fuck? Добре. Тъй, късни про тройките, про четворките. Чай малко спал. Тук съм изпразнил някои честове, защото бяха пълни инфуции. Някакви демон сетове. На спална много ми лад. И расла малко FPS. 15 някъде гледа. Дали ще мога отивам в дупка да се опитам да килна някой. Оха! Ела тук бе, приятел. Опа! Чуйте да ви взедем тази годинка. Нали няма никой друг тук? Май видях някъде. Да. Ого. Той е... Ого! ГГ. Diamond Cup, бегай от тук, бе. Бягай, бе. Отивай, лега. Да, то как ме би през това точно убие, бе. То... Там е бати бъгавото, то ще ме убие, аз трябва да се давати да го гледам. Тим. Няма тим. Това е за клипа, бе. Кажих и на YouTube. Хон. Това е про тройка, бе, хора. Да, то е така се бие. Добре, хора, биха ни. Kid VIP. Отиваме до Холма, си вземе Potion Key. Мале. То малко ми лагише тук. Сори, то ти ми е да знам. Не ти не. Малко стрелки имаме. Ами ще пиеме и ще скачваме пак в дупката. И фидър честия малко фулки, ето. Ще направя 3 фулки и мисля да пусна на томбула на повече абонати. Ей! Опса! Без да искам тимчо. Ей! Лагна ме! Абе! Тим ли сме? Да. Ето как. Да. Кой ме бие, бе? Да, това е Diamond. Аз като съм на енчантната Iron, какво да го правя? Топа отзаде ме удари, бати кавала. Тя го днесна този. Бати кавала, бе. Боже. Аз оня ще да го убия, защото и моят тим го удари, ама. Така, клипа няма да е много дълъг, защото все пак е първи клипи. Да си фикса направо, ще напиша да си фикс на бутушите.
Ми ще скажа още веднъж жабата и дупката и да приключим клипа. Спалница. Да се взема на голен гайде. Нали ще скоча, сега ще убия се някой. Може да се надяваме, не? До сега убих доста хора. В дупката. Нека да не ме убиват. Мале. Е чест да си остава бутилките, защото ги пазва. Ау, не. То не трябва да скача, защото ще ме убие 100%. What? Оставя, бягай, бе. Нали беше много отворено? Какво? Ела, бе. Да, то не можах да го хитна. Ама то ще го хитна. Ето е хак, да знаете. Какво искаш, бе? Та, що не мога да хитна? Хитва. Ало, лудата. Добре, бе, никой ли? О, той е хак, гледате го. Добре, виждате. Значи, аз го ударих, стана на 8-20 и той ще вземат, ще ме килне толкова след. Аре, скачам някъде за последен път и да приключвам клипа, защото е първи клип. После там ще снимам с Pro тройките и четворките тук. Само някакъв меч да се намеря. Хайде пак се... Да се побия малко последен път и направо ще приключвам клипа сега след тая дупка. Да направя някакви 5 кила поне, 2-3 кила. Зависи. Ще ги метам, сега не ми се прибират. Приятел, това що не мога да го хитвам, бе? Гледайте се. Със сигурно няма мога да го хитвам, нали? Гледай. Хитвам. Кой умре? Това пък какво се крие, бе? Бата ми шкара. Ходи и ми се крие. Аз им видях никовете какво да... Ела, бе. Това момиче обаче. 100%. Ау, да, сега ще ми избега. Ела, ма. О, хора, не избега. Какво за нищо? Да, това го знам, че е хак. Обаче го убихме. What the fuck? Някаква ми писа тук. Чакай, бе, тяйте ми, бе. Ето. Бягай, маковро дебело. Много ги мразя тези, дето ми се правят, ама... Мисля, че това е даймътка. И ни свършиха покшенгите. Не. Пак ли този хакер, ето, дето ми взе сета? Сега ми взе история. Добре. Какво мисля това да е за клипа? Аз бях с Ада Gamer и снимахме в Пипи България и до скоро с нови клипове.